Значи, тази сутрин при преминаване на тротуара, който е под балконите на тази постройка, двама души, служители на аптеката, точно пред тях падат отломки от балконите и на косъм се разминават от смъртта си. Това е щастие, че е неработен ден, иначе при всички случаи ще да има хора пострадали от този инцидент.